Никой не има право да прави това нещо тук. Знам, затова искам първо само да ти върна парите. Парите е страхотно, че ги вързаш, но знаеш какво ще стане сега? Трябва да се разделим с тебе. Айде да отидем на преглед, моля те. Добре, само заради тебе. Преживяла е хипертонична криза. Добре, че сте довели на време, защото иначе можеше да получи инсулт. Значи моята баница беше най-хубава. Майко, ти разбира се. Водят към теб. Добро утро, здравейте. Добро утро. Повода на това да сме без работа и двамата е, че не може да прекараме целия ден в легло. Е, тото и хубаво, ама баш целият ден. Ох, ден. Е, защо не е целият? Не е хубаво. Защо да не е целият? Защото, Пиле, гледах и ни обяви в интернет и си харесах. Какво си хареса? Харесах си една работа като хранител в един клуб и трябваше още вчера. Друга работа хареса ли си по мене? Чакай да ти кажа, да стигам. Не, и вчера щях да кандидатствам, заради майките не можах и днес към се да отида, така че по-добре да ставам, да се оправям. Не, няма, айде после. После ще отидеш. В крайна сметка, мандай виж, то ясно ще те взема така или иначе. С откъва момчета като тебе, толкова хубав, толкова здрав, толкова стегнат. Бре, тая Стефания, каква ефория? Много е яко събужда до така жена, ама е, не е хубаво да си без работа. Да не иска да имам късмет. Какво ти става? Нещо? Еми, сексуално ми е, хубаво ми е. Какво ти е? Какво ми е? Сексуално? Да. Добре, айде да видиш. Айде! Да видиш, че съм човек, да не кажеш после, че не правя радост работи за тебе. Обаче и ни фили после искам да ми направиш. Ама много ясно яйца научи. Абе, колко ти почна да дадеш преди да съм сложил масата? Даш ми да не сеш само захар за чая. А, ще си вземеш захар. Какво правите? Бутро! Мише, добро утро, нарязала съм ти, виж. Добро утро. И на мен е чайчи. Да. Добро утро. Колко? Какво бе? И други хора да ме тази паници, може би. Ами, и аз ще яде. Чая на майка и аз ям. Виж ли са, кое е хубавото често на шествие на нашите майки? Днеска закуска има баница. Да. Виж ли? Че колко няма да остане. Кое е доброто, да? Имаше баница, колко изяде цялата баница. Айде, престаните ме, нали майка ми е правила тази баница, където остана? О, не е жена шофьор. Ти ще ми кажеш на мене, където аз съм шофьор толкова с години. Не ми обясняй това, само жена е паркирала. Да, бе, само жена е паркирала. Сега, мъжете всички са много добри шофьори. Ай, сега. Под нашата спалня спрял, един, ама така спрял, че всяка посовня е малко. И един друг посова не мога да мръдни, разбираш ли? Той е справил това като... И задължително трябва да е жена. Естествено. Ай, фанеш, че е жена. Може и ще има ли хвърли де. Това да са ви проблемите. Това. Ти какво правиш? Не, това между полуврата. Не, но ме дразни. Мъжите. Добро утро. Чао. Няма да сядам, защото ще ходя до болницата. Защо? Чакай, се ми хъпни. Какво се случва? Ами, вчера на ясен баба му стана и лошо и аз... Взех на ясен колата, въпреки че имам страх от шофиране и я закарах в болницата. Как така? Ти на нушки му? Ами да, беше ме страх, ама нямаше какво да направя. Беше и лошо на жената. Много се радвам, че си подходя само да си да беше. Това е много добре. И сега ще ходя да върна колата, че с нощ паркирах. Добре, не искам да успокоя. Къде паркира? Долу ли? Подпъде и тук паркира. Да, е тук долу пред хората. Ама беше много късно, нямаше къде да спра. Аз като горе, отивам да върна колата на ясен и да видя... Не, по път ще хапна. Айде, чао. Чао. Тие парти конституции между тези и сини, аз ще нормално чуй. Ма не, защото казвам, това жена ще спре така, тя ръка, че не е жена. Не, че нещо, ама каквото каже, винаги е така. Видиш ли жена шофьор на 200 км от нея? Що? Колко има много лошо. Добро утро. Сега ми ще хапнеш баничка, много вкусна. Не мисля, не мисля. Добре, майка. Добре, си. Без твоята майка. Така.
Много се радвам, че децата в залата толкова ме обичат, така ме зарадваха и може би се стори смешно, но се сложих плакатите в стаята. Какви плакати? Бащо не знам. Вчера, нали, бях на тренировки в залата и си мислех, че децата няма да дойдат, чаках ги. Аз много се разстроих и изведнъж такава изненада ми направиха. Дойдоха с плакати и нацелуваха ме. Да, много са милички, много си ги обичам. Ай, ти така се притесняваш, че са те забравили, ти виждате си благодаря. Ама, те си ме, да се прегна, защото чаках бая време. А па една мама банчка. Угаде ли шефа? Не, как? А колко вам е банчка? Това е на грижа. Това е на грижа. Не викай. Ма това мама я правила тази банчка. Много защо е мама. Мама, майка ти един перушан, тази майка ми я прави, не твоята. Значи след тази цялата улица вчера, последното нещо, което искам, е да слушам на колко мръкането. Хайде, бабе, най-накрая сме си вкъщи и да е жива и здрава Калина, че изобщо те накара да отидем до докторите. Да, с твоя инат, аз наистина не мога да се оправя. Да, жива и здрава, и ти да си жив и здрав. Ма сега да не забравиш да си пиеш лекарствата. Благодарение на вас се оправих, за което съм ви безкрайно благодарна. Чули сега да не забравя да си пиеш лекарствата, точно както лекарът ти е казал. Няма. Тук ти оставям, ето. Добре, добре. Дай да и това да ти го сложа, пък ти сега си почивай. Остани, остани. Ще трябва да тръгвам. Ма нищо, другия път ще дойда пак да те видя. Нали? Добре, мила, добре. Ще дойда скоро добре. Пак. Добре, айде почивай си сега. Добре. Изпрати я. Разбира се, а ти си почивай. Чао. Чао. Ти тръгваш ли не съм толкова път? Да, ще тръгвам. Не искаш ли да останеш да изпием по-но кафе и без това съм ти дължник за това, което направи? По принцип, трябваше да тръгвам. Добре, но... добре, за малко. Все пак ще... да се види малко. Честно казано, нямам нищо против да изпия едно кафе с Ило. Колкото повече го познавам, толкова повече виждам, че е прекрасен човек, но последния път ясен реагира ужасно. Свободно ли е? Мога ли да седна? Не, госпожа, заето е. Чакам един човек, няма как. Добре съм, баби. Студено ли ти е? Не. Какво е студено, е много студено. Ама мястото е взето. Да. Абе, казах ти да не ми се обаждаш, да не ми се обаждаш. Притесняваш ме с това. Да. Ами какво? Кажи ми какво сега. Не. Няма. В парка съм. Ей, сега тръгвам. Добре, добре. Добре, де, добре, добре, хубаво. Е, как така? Е, как така ми казваш това? Какво е това сега? Сега по време на... Това ще ти говоря аз на тебе. За какво? Кажи ми. Какво може да бъде? Докато станат велики някои писатели, пишат и някакви други неща. Все пак по-добре, отколкото някакъв физически труд. Здрасти, Коки. Ехо. Здрасти. Абе, загледах се тук в един вестник. Как си ти? Ами, добре. Ти, що не ми звъниш тия дни? И телефонът даже ти беше изключен вчера. А, защото, слушай се, за вчера специално, просто... Много се бях захласнал с книгата, почнаха много неща да ми идват, да ми идват, да ми идват и нали, нали знаеш, че като то в момента, като ти е дошла музата, която си ми ти, между другото, трябва да пишеш, защото после иначе, като го забравиш край. Не исках да казвам на Йоана, че телефона ми е изключен, защото съм нямал пари да го пота. Обаче, между другото... Ма ти, тук... от кое ли четеш тия неща? Слушай ме сега. Да видиш, батко ти, колко е акълен, разбираш ли? Да видиш за какво става въпрос. Значи нещата, като седиш на пеката и те просто се случват. Гениалните идеи е, сега ми дойдоха. Гледай са. Тука, гледай какво писа. Тодор Живков бил жена. Скандални снимки даже има. Така. Обама става диджей. Това предполагам, че някъде по американски партията нещо. 13 годишна плевенчанка убива глигани.
Да, дете снима НЛО в Каспичан. Те е НЛО първо в Каспичан да. Ще отидат. Тука, бивша миска става бивша съпруга. Кой ги интересува тия неща, ама ги четат на всичкото отгоре? Пълни измислици и глупости. Ами измислици, то там са парите. После Бойдо ми обяснява, че от писането не могат да си изкарат пари. Дай ми едно име на някой известен. Не. Дай. Ма какъв е смисъл? Абе, кажи ми едно име на някой известен, аз ще ти обясня. Добре, хубаво, значи... Кобрат Полев. Кобрат Полев. Така. Кобрат Полев и Андрея се скарват, вследствие на което от изблик на ревност Андрея пребива Кобрат. Да, добре. Какво добре? Е, това са пълни глупости, нелепо е. Ама от вас се изкарват пари. Те хората глупости четат и им вярват на всичкото отгоре. А, добре. Чакай сега. Ето, тук ми се мерна номера. Сега се обажам и направо отивам. Еми да, на главния редактор. Сега и ще ги пишеш ти такива. Те хората взимат по 200-300 лева за такива простите. Добре, не? Айде да видим, звъни. 02. Коки е изтрещал. Аз мислях, че се шегува, ама той наистина им звъни. Добър ден. Добър ден. С вас не говорих по телефона. Митко съм за обявата. Да, милен съм аз. Здравейте. Да седна? Заповядайте, да. Е много хубаво място. Хубаво, бърчето, да. Новичко, свежичко. За обявата идвате, за работа? Да, за охрана. Имате ли опит? Имам, аз съм работил това нещо. Като цяло съм много буен. Нали, имам социален съм. Добре се държа с хората, зная как да реагирам в такива екстремни ситуации. Предишната ми работа беше в клуб Г***он. Там работих, ама за съжаление, всяко начало си има своя край. А защо спряхте там да работите? Е, дълга история. То мои си лични проблеми. Лични проблеми. Значи, при нас ние не толерираме по никакъв начин внасянето на личните проблеми, нали, на работа. Всеки си има лични проблеми, но като цяло... Съгласен съм, да. Не трябва това да се смесва двете да, неща. Да, затова и напуснах, защото не исках да задълбочавам повече в тия неща. Много дълга история. Ние с собственик се познахме преди това и ми хляба. Да. Просто реших, че моето време е свършило там. Нормални са тези неща, случват се. Да. Семейство имате ли? Ами... Жена, деца? Не, деца нямам. Жена... Не имам, да. Не сме жени, не? Питам с тази цел дали може да поемате различни смени. Мога всичко да поемам. Между другото, аз съм много гъвкав, много издръжлив. Примерно може и да вземам и по две смени, и по три смени, не е проблем. Съм много работлив, работата не му плаща. Извънредни партията, частни партията, детски рождени, всичко. Добре, а парите, които говорихме? Не, аз съм... Да, щом съм дошъл да се говорим и така и ви сте симпатяга и готин, мисля, че ще се договорим, няма никакъв проблем. Не, защото идват едни момчета, не. Разбираме се за едни пари първо. Аз съм алфа мъжкар, няма при мен. Щом сме го говорили, так, стискаме си един път ръцете и няма добре, повече. Добре, ами... От мен имате, да, харесвате ми, мисля, че... А кога му почна? Ами, вие трябва да кажете. Кога... Но още тази вечер да започна да го захапя. Добре, значи трябва да направим така, само формално собственика на бара да дойде да се добре, запознаете. Добре, няма проблем. Иначе от мен имаш да, и... няма супер. Проблем. Добре, пък аз ще почерпя нещо. Добре, ще видим. Момчето много готино, страхотно впечатление направи, възпитан с него ще се разберем. Сега остава да го видя шефа, че те квичишите са. Дани, айде става, прави се. За? Хайде, давай. Събери си нещата. Ох, мръдни се малко, че ми събирам пречиш. Събирам нещата къде? Какво да правя? Трябва да тръгнем. Ох, къде Кате? Е тази тъпа папка? Абе, Дани, пратила съм ти имейл с всичките подробности. Добре, как, айде да учета имейла. Кажи ми къде ще ходим сега така и така си дошла. Какво би се поставя просто? Видиш ми на гиротия? Ох, фирмата с рекламата за бира. Еми, трябва да отидем до локациите. Няма кой. В момента всички съм ги разпратила. Да, сега. И понеже се прави на интересен, сега трябва да влезнеш в положение, за да го свършим, защото не успяхме... Аз за какво съм ти?
Как за какво си ми? Нали трябва да огледаш локациите? Нямам човек. Не, локейшън менеджер. Да, и го пратих на друг обект, а те сега ми го сервират това. За един час трябва да сме тръгнали вече. Зами си четка, паз, зъби всичко. Защо бе? За колко време отиваме? Къде отиваме? Айде ставай де. Какви четки за зъби? Къде отиваме? Без това бързам. Ма дай, какво да чаза ми си четки за зъби, бе? Къде отиваме? Ще обикаляме. Къде ще обикаляме? В цяла България. Ти за първи път ли се занимаваш? Хайде, моля ти се, събирай си нещата. Добре, не мога така да се събира нещата. Не мога да взема неща от нас. Какво да чаза? Дани, не ме занимавай, моля ти се, пратила съм ти имейл. Прочети си всичко, че тук един документ не мога да намеря. Ако искаш, да го прочета имейл. Отивам си взема някакви неща и се чакаме нека да... Прочети си го. Навънка си чакаме нека да получи. Айде си чакаме. Колко време? Командировка с Вихра. Представям си Михаил как ще реагира. What you know, what do you think you know about them X's and O's, about them X's and O's? What you know, what you know, what do you think you know about them X's and O's, about them X's and O's, honey, shout out. И страшен е много, че това момчето. Ето го. Сашо, Митко, Митко, Сашо. Както виждаш, отговаря на нашите изисквания, физически е добре. Документите си е оформил, всичко е готово да подписваме и парите каза, че го устройват също. Парите винаги в началото всички ги устройват, мой човек. И после парите стават проблем. Нали, Митко? Ми, Сашо, благодаря ти много, беше много любезен, много си готен. Саши, не знаех, че е твоя куба. Много е як, направя се от как трябва и съм сигурен, че ще тръгна. Окей. Чао. Направо не знам какъв късмет имам. В цяла София пак на Сашо се натъкна. Не знам откъде ти дойде, си скривено лице. Ако казваш кое е добре и кое е след. Какво стана със скандала? Оправихте ли нещата или... Не, не сме. Не ми вдига, не ми говори. Изобщо не знам, вдига ли ми или не ми вдига, или просто му изключен телефона е, и така. Е ясен. Не мога, е ясен. Да, не мога да си обясня. Ако и този път изпусне такава жена като тебе, просто отивам и ще му нашокам камбата. Не ме интересува дали иска да ме вижда или не. Просто такъв е. Но искам да е спокойна. Наистина бъде спокойна, защото го познавам и повярвай ми, той наистина те обича. Благодаря ти. Ясно. Пак така, бе. Абе, здрасти. Наглец. Абе. Една не ти ли стига, бе? Ясен е, чакай, успокой се. Изобщо не е това, което си мислиш. Ма какво си мисля? Аз виждам. Какво правиш тука? Айде, направо ставиш, тръгай си, тръгай си. Искам да се успокоиш всеки път. Не искам да те чуя. Ясен е. Вам. Разбираш? Ясен е, дай да крещиш, ако обичаш. Ясен е, това е абсолютно всеки път. Идваш и не искаш да ме слушаш. Поне слушай какво искам да ти кажа. Няма какво те слушам. Когато трябваше да те слушам, ти не беше тука. Така че, ако обичаш, напусни. И повярвай ми, грешиш. Всеки път грешиш и ако изпуснеш и тази жена, ето това ще е най-голямата грешка, която си направил. И въобще не си човека, който трябва да ми обяснява как аз трябва да се държиш нея и така. Моля ти се, довиждане. Айде, чао. А ти? Какво аз? Как може, бе? Как може? След последния път мислиш, че си вземеш някаква поука и ще се извиниш, а ти какво правиш с то? Ма за каква поука? Какво поука да си взимам, бе, Ясен? Ти добре ли си? Бе, какво ти става? На мен какво ми става? Какво става тука? Какво става? Ясен е толкова си зле, че вече изобщо не знам ти ли си, кой си, честно. Много ме дразниш. Баба ти щеше да умре. И ако не бяхме аз, Иво, чак, не знам. Какво? Сега лежи и си почива и ти вместо да питаш какво става, седиш, крещиш. Ма чак сега, тя какво е станало? Ето такова. Виж, ма някой да ми обясни. Няма какво да ти обяснявам. Ако си беше вдигнал телефона, щеше да знаеш. Ай, стигам телефона горе, не имам обхват. Какво да имам телефона? Все щеш да намериш някакъв начин, Ясене. А няма начин как... кажи ми какво става с баба, защото не знам какво се случва. Иди я виж, я попитай нея. И знаеш какво? Повече край. До тук бях. Ама чакай, Калина. Чакай малко. Чакай, Калина. Не, стига, самото ми трябва. Моля ти се, спри. Какво правиш? Твори, стига, моля ти. Какво правиш? Твориш ли? Пора, а ти?
Много рано си дошъл, аз ако знаех, че дойдеш толкова рано, ще я взема нещо за играта. Трябва спешно да или ти за друго си дошъл. Къде я заминаваш? Трябва спешно да замина за няколко дни, да снимам някакви локации извън София. Е, не иска ли ти го казах това? Преди малко вихра някаква поредната простията измислила и просто ми даде половин час да ходя да се събера някакви дрехи да взема, трябва да ми напискат и да взема. Еми е така, смисъл, откъде знак, какво ще такнало главата. А тя ще идва ли с тебе? Ще идва, обаче тя е такъв, тя е ръководител на проекта, нормална да даде. Е, добре. Добре, Саша. Много добре знаеш, че не мога да я помагам сега. Защо не реагираш така? Не можеш ти и преди не можеш. Пък, какво стане? Добре, какво искаш да направя сега? Няма какво се притесняваш. Много добре знаеш. Да, бе, той преди беше така. Стига, да, моля ти се, не ме кара да се притеснявам сега. Стига. Не, ми знам, че няма да стане приятно, обаче какво да направя? Трябва да свърша работата. Не мога да я понасям, бе, ти разбираш, че наистина не мога да я дишам. Моля ти се, не ме ревнуй от нея. Няма какво да ревнуваш, стига. Не ми искам така да си тръгвам. Ще ми се обадиш ли късти? Естествено, може да пристигнеш. Не ми се сърдиш. Майде, трябва и тогава да се върнеш по-бързо. Ай, сигурно по-бързо, от мен няколко дни. Като разбера къде съм веднага, ще пиша. Добре. Не ми се заминави на мен изобщо, по-на напраса. Добре, де. Айде да изпрати. Не слушаш тук. Аз да слушам, ти слушай. Чакай се на фасна. Къде? Ай. Води ми се като тегнеш нещо. Да, разбира се. Знам, че да не ме обича, сигурно е много тъпо да ревнувам, но само като си представя, че няколко дни и нощи ще стая, ми става лошо. Бока, на мен парите на мама не ми трябва, защото аз пари вече си имам. Но къде пе имаш пъти пари? Е, нямам си, аз си почнах работа, занимавам се сериозно с неща и така. Къде си почнал работа? Ами почнах в една редакция, и сега ме назначиха, в един жълт вестник ще пиша статии. Високо платено, ще си взимам паричките и изобщо не ме интересува. Добре, вие какво искате да се правите? Какво ги излагат тия хора да те вземат на работа, аз нещо не мога да разбера. Нищо не съм ги лагал. И защо си мислиш, че тия лъжите вече са журналисти ли там, какви са, какво ще да бъдеш, не те знам. Значи журналисти са, първото което е, второто което е, те мен ме избраха веднага, защото видяха таланта аз и като писател и те направо викат, ти си нашия човек, по 10 статии на ден ще пиша. И е така, ще падат отгоре. Еми, естествено. Редактора, седнахме, поговорихме си, видяме, че съм ценен и си ме избра. Не мога да повярвам какви глупости са писали за мене във вестник. Били са ме изгонили от отбора, защото съм бременна. Митко взе пари от касата. Съжалявам, че така се чувства, но той взе пари от касата. Не може тук всеки да минава и да си взима пари от касата. Да, но не, той не е взел тези пари, за да ги открадне. Митко никога не би направил такова нещо. Ти разбираш ли, че в твоите очи той се чувства ужасно като крадец? Чудесно, ама кажи ми ти какво искаш от мене в момента. Аз не разбирам какво искаш. Искам да го върнеш на работа. Това знам, какво разбрам. Които са бе. Сега ме назначиха. В един жълт вестник ще пише статии. Какво да чазвам си, чакай за бебе? Къде отиваме? Ще обикаляме. Къде ще обикаляме? В цяла България. Ти за първи път ли се занимаваш? Хайде, моля ти се. Събирай си нещата. Добър ден. С вас не говорих по телефона. Митко съм за обявата. Сашо, Митко, Сашо. Улиц.
водят към теб. И стана ми зле. Уж беше малко, кръвното ми се покачи, Калина го мери. След това трябваше да ме заведе на лекар. Не исках, ти знаеш, че мразя. Да, знам, че лекарите, да. Да. Но все пак заради нея, понеже настоя много, и отидахме, закараха ме на лекар. С... Да, да, закараха ме, да, Калина с твоята кола, която седи отвън. Чакай, Калина е карала моята кола. Да. Калина изпадаше в паника само като чуваше за шофиране. Кой знае какво е коствало, за да спаси баба ми? Много съм и благодарна да е жива и здрава. Това момиче е златно момиче. Пази си го и гледай всичко да бъде наред, да оправите отношенията си. Ами... Защото... Не знам. Това ще е моята Орисия, ако вие не си проговорите с Иво. Знам само, че не вярвам на брат ми и че обичам много Калина. Сега май здравата сгази хука. Така, Бобка, искам да изтеглиш 4 рищи. Колко? Това те прости, направо нямаш край. Това не са прости. Ето, аз искам да ви докажа, че мога да го направя. Вие тук сега сте да стият това, което прости. Как се прави да моето момче? Искаш да бъдеш папарак? Па ходи по звездите. Виж къде живеят, как живеят, с кой живеят, примерно. Направи малко проучвания. После почти да пишеш. Ти ще кажеш, че ти си скрана именно от тях, бе. Най-хитрите. Не, аз просто ги знам. Да, и да ще си го знам. Ма аз ги знам, нямам нужда да ходя където и да било, защото аз ги знам. Ама не, но информацията никога няма да е достоверна, защото все пак жълтите медии пишат точно и такива глупости, си ги измислят. Ами да, то така се правят. Е, ето, да, бе, да. Ето, виждаш, ма те така се правят пари, бе. Аз ще има и малко истина. Ма айде, сте ги, ма аз истината я знам, айде. Айде, сте ги, да те видим. Айде, ти гледай. Бебе Цици. Ага му напиш Цици, бе? Давай, давай. Майк. Бебе Цици майка, ето. Така. И да видим какво ще напишеш, да? Жута. Рачков и жена му Мария са в спор, защото Рачков е забранил на Мария да има силиконови гърди. Защо? Защо па Рачков? Що да е забранил да има силиконови? Какво лошо има силикона? Това е мъж на Мария, Боби. Ето ти е истината. Ето ти и... А той не харесва просто силиконови гърди, каквото няма лойка. Това е... Добре, ето аз ще го направя. Това ще напишеш. Рачков Кази... забрани на Мария да си сложи силикон, за да не попречи това на бебето им да кърми. Глупости, просто това има силикони, които изобщо не пречат на това нещо. Колко е такъв шемет, ще да ставаш журналист. Най-много пресата да фалира. Преди да твори вратата, не съм ли, че кой има преследва? Що? Не знам дали чу. Сега ще му става журналист. Ще да пиша с някакъв жълт вестник. Представяш ли се? Значи, на колко всички прозвучи, да до момента е правил това, според мен е печеличелна позиция. Тебе, какво ти има? Нищо, не удосвам се. Що се дозваш? Какво стана? Беше ли до кого там? Не бяха, ама... И какво стана? То познай. То е клуб на Жоро Италианец. Познай кой ми провежда интервюто. И какво? И какво? От едния клуб съм взел парите, какво мисля, че стана, той ще ме вземе ли? За него си останали, че един крадец. Знаеш какво? Нормално и аз да съм сигурно така ще реагирам на него място. Добре, ти не поговорили с него, не му ли обясни? Но какво да говоря? Аз съм говорил и друг път, но той не мога да разбере, няма как да му го обясня. Аз, знаеш ли, никога не съм крал, съм бил толкова честен. Много добре, мога да рева за пари и да продавам всякакви неща, и кремови, и какво ли не, но винаги гледам в честен труд. Аз от двора ни на съседите една зелка не съм взел човек. Знам, бе, злата. Еднака и сия не съм взел. Много бе, тъпо, така стана. Ама аз му го казвам, аз го разбирам, него също разбираш, защото и на мен някой да ми вземе от парите. После един път кажат ли, че си крадец, вари обясняй, че не си. По принцип е така, болно ми, защото не съм. Аз мога съм всякакъв, ама не съм крадец. Това, което съм го направил за добро. И не го и виня, но ми е много тъп. Де, не искам да ги така. Аз ще излезна за малко. Ще отида за просходи и после ще се обадя направо. Добре. Не се сдухвай. Няма. Сега меш работа има хиляда други. Не, бе, аз не ми, просто ми е болно, че някой мисли за мен така по този начин. Много ми е кофти за Митко. В крайна сметка тия врътки с парите ги направя заради мене и часовника, и маврици, и пълна каша стана всичко.
на бъртат ласкатели. Пишат се твои приятели, но са предатели. Пред другите се правят на добро желатели. Аз съм най-обикновен. Поставят. Хуял получас между тренировките, тия малките ми спреха толкова така да малко възва. Боби, направо не мога да повярвам какви глупости са писали за мене във вестник. Били са ме изгонили от отбора, защото съм бременна. Представяш ли си, даже някакви папараци са ме снимали, когато съм ходила на преглед при гинеколожката. Добре, защо четеш тия глупости? Как не ги чета, погледни какви глупости ама, пишат? Точно това, че няма какво се връзваш, това само мунци, като колко ги пишете статии, разбираш ли? На такива тапанари като него. Ще не ги чете, моля се, седи си малко. Отите, не искам се връщам да ги прости. Пишат, какво си искат, това е. Нали? Хайде, тя взема. Ама какво ме интересува кой ги пише тия работи, като всички ги четат? Сега ме изкараха и бремена и даже не знам кой е бащата. Бясна съм, Боби. Казвам ти, бясна съм. Какво стана сега? Какво стана? Какво да стане? Ясен най-накрая се завърна от си с извинение. Беше по чукарите. Добре, вие сте малките деца. Ма какво сме като малките деца? Баба му едва ме спасихме, добре, че беше брат му. Ами на всичкото отгоре не си дива телефона и ми идва и някакви сцени на ревност, разбираш ли? Не мога да се свържа с него, не мога, изобщо по никакъв начин. Много, качил ми се горе и всичко е наред. Добре, ви сега искам ти обясня, не че го защитавам, разбери ме право. Не че съм на него страна. Ние мъжете така ни минава нас. Това е нашия начин. Като изключиме тотално, си биеме някакъв чоколата за 1-2 дена и това е. Е, хубаво. Това не минава. После като се върнем с моки, вижте си живеята по друг начин, нещата не можете по точно ги живеем нещата. Стига прекалено. Ясно много... да е хубаво. Ама ако аз не бях тук. Много се вързваш, стига. Ма ако Иво не беше тук, Павел ще си отиде, защото той дей. Просто е решил, че трябва да скачи горе в планината и си остане там. Добре, виж какво искам да се успокоиш, моля. Не е това начин. Отидох на работа в хостела, обаче не мога да се концентрирам. Не мога да работя. Толкова съм ядосана, трябваше да дойда да си го излея на Боби. Все пак, заби този гръба. А и брата е най-лошо. Най-лошо е това нещо. Няма... Така, отивам си в залата, а ако имаш нужда от мене, там се чуем. Добре. Здрасти. Здрасти. Здравей. Ами, здрасти. Идвам да ти благодаря. Идваш да ми благодариш. Ами да, защото сега бях при баба ми и тя ми разказа какво се случило и ако не си се била намесила така както си се намесила и сте закарали до болницата и си помогнала, може би... Да, ти всичко това ще да го знаеш, ако си дигаш телефона, но нещо, как ти да. Виж, не съм дошъл само заради това. Искам също да... Искам да ти се извиня. Искам да се извиня за това, че те в ти всичките глупости с брат ми. И просто съжалявам. Извинявам се, но не искам да... Просто знаеш, разказах ти просто, че исках, когато ти кажа, че този човек не съществува повече за мен, да си на моя страна. Ма защо трябва да съм на твоя страна? Защо трябва да зачерна хората, с които ти не си говориш? Може ли да ми обясниш? Стана си супер различен, Ясене. Направо не си същия. Не го ли виждаш? Не го ли осъзнаваш? Хубаво с брат ти, добре. Ама направо, първо си супер избухлив. Не може да се говори с тебе, да не говорим, че човек не може да открие, дори да иска да говори с тебе. Хубаво, ясно. Явно е заради нея, явно я обичаш. Какво? Не, глупости. Ти сериозно? Това са пълни глупости. Казах ти, всичко е заради брат ми, заради това, което се случи. Казах ти, че просто заради... Добре, хубаво. Заради брат ти е, но действието ти показва друго. Не разбираш ли? На тези действия какво ти показват? Добре, виж. Разбери, че не е заради жена, не е заради жена. Само ти си ми в главата, разбери го. Всичко е заради брат ми и заради това, което той направи. Искам да го разбереш това нещо. Добре, моля те, просто разберете се. Наистина трябва да се разберете. Знам, че е тежко и трудно се преглъща най-вероятно, но хората знаеш какви неща си прощават. Виж ме, мене простих на баща ми и той ме зачернал от живота си вече 30 години. Не познавах семейството си.
нямаше да познавам Боби. Нито Симона. Разбираш ли? Но му простих. Все пак му простих. Защо да не опиташ и ти? Моля те, опитай се. Брат ти е, какво искаш да загубите и вие 30 години ли? И да не си говорите. Не. Той е твоето семейство. Моля те. Права си, да, така е. Ама аз, нали, винаги съм казал, че ти си по-добрият човек от това, мания, но... Ай, ми да, така е. Аз съм. Добре, добре, чудесно. Значи разбираме се така. Като дойдете тук на място, ще ви запозная с ивент менеджера на клуба. Галя се казва. Да, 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 чудесно. Точно така. Точно така. На място и с нея ще оправите неща. Тя е много добра, това, което прави. Добре, благодаря ви. Благодаря, до скоро. Добър ден. Добре, добре. Здравейте. Също съм аз. Стефания съм аз. Какво те боня сам? Ами, всъщност съм дошла по въпроса да поговорим за Митко. За Митко? Да, за Митко. Аз съм неговата приятелка и съм сестра на Джулия. Мисля, че даже се познаваме, но може да не се сещате. Ми, не знам, но... Добре дошла, не знам, обаче не мога да вържа нещата. Както и да е. Окей, да, всъщност да поговорим малко за Митко и за това, което се случи. Исках да те попитам, колко време познаваш Митко? И колко добре го познаваш? Не съм сигурен, Митко, колко време го познавам, но... Не знам, дълго време сме работили с Митко, но... Ами може... да, а не знам колко дълго време сте работили, обаче ако го познаваш достатъчно добре, ще разбереш, че той е много принципен човек и много честен. И всъщност това, което се случи като недоразумение, няма абсолютно нищо общо с това, което е в твоите очи. Защото това е човека, който цял живот се изкарва парите сам. Миличка, извинявай. С собствен труд и... Чудесно. Не, стана невероятно недоразумение, наистина. Чуй ме. Митко взе пари от касата. Съжалявам, че така се чувства, но той взе пари от касата. Не може тук всеки да минава и да си взима пари от касата. Да, но не, той не е взел тези пари, за да ги открадне. Митко никога не би направил такова нещо. Аз го познавам изключително добре. Това не е честният човек, който познавам. Той не би направил подобно нещо да открадне. Това, той го направи по съвсем друг повод. Ставаше въпрос... Заради мен го направи. Ставаше просто една екскурзия, която трябваше да плати в последния момент. Оставаха 3 часа до края на офертата. И той просто трябваше да вземе пари, които след 3 часа да върне от неговите лични. Това е страхотно, обаче не може някой да предприема такива действия, въпреки че са свързани с едни други страхотни действия. Съжалявам, значи има принцип тук. Еми то много хубаво така. Моите се обичат и си правят подаръци, ама не за сметката на Сашо. Ти разбираш ли, че в твоите очи той се чувства ужасно като крадец? Чудесно, ама кажи ми ти какво искаш от мене в момента. Аз не разбирам какво искаш. Искам да го върнеш на работа. И не защото не е кадърен достатъчно да се намери друга да работа, Банешко. А защото за да може в твоите очи той да не е такъв. Съжалявам, не става. Това нещо тук не може да се случи. Ако върна Митко на работа, целият персонал ще почне да си взима пари, когато си поиска, на заем. Или както си поиска, и аз къде отивам тук. Знаеш ли какво ще кажа само нещо за твоя персонал? Защото съм била и с друг от твоя персонал. И точно този другия не веднъж е взимал пари. И за тия години няколко, не 2000, ми сигурно 100 000 ти е взел. И ако си, държиш тук чакала, кучето вярното си го изгонил. Съжалявам за това нещо. Аз също съжалявам. Здрасти. Здрасти. Това е гаджето на Митко? Явно е гаджето на Митко. Миш, толкова се случва, що беше толкова бясна? Бясна? Иска да върна Митко на работа. Значи Митко открадна пари от тука. Няма как да върна Митко на работа. Сашо, аз ти казах, познавам Митко, не мога да си представя, че това момче е крадец, наистина. Виж, поне историята не е точно такава. Чудесно. Знаеш ли какво обаче? Идеята за тая кражба, според тях не е кражба, нали? Всъщност само според мен е кражба, е такава, че той взел пари, за да й купи някаква екскурзия, да отидат някъде заедно, което е още по-елементарно. Не стига да това толкова мило, бе, Сашо. Ти пък. Аре, моят сел не си бил влюбен някога и не знаеш как мъжете, когато обичат една жена, наистина са готови на всичко за нея. Това е толкова мило, стига. Окей, мило е за тебе, нали? Не е професионално. Така е, но от друга страна, Митко наистина е честен човек. Не вярвам, че в друг случай би го направил. А и пак ти казвам, в смисъл, явно много я обича.
И това е... това е толкова хубаво. От друга гледна точка погледнато е така, нали? В смисъл, в момента те разбирам и... Добре, и трябва да взема... Добре, върни го среди мен тогава. Добре, ще помислям. Помисля наистина, той е ценен кадър. Окей, добре. Мерси. Еми, Галя, като ме погледна с тия хубави големи очи, като на сърничка, как да откаже човек? Как сте, не ли ти? Да, нищо ми няма. Сигурно си? Да, по-добре съм. Спокойно. Кой така блъска? Айде, айде, айде! Давайте тук чаши, чини, работи да сядаме, да ядеме, да пиеме. Е, какво? Това ми е първия хонорар. Браво, първият хонорар. Да, днеска си вземах първия хонорар и реших да почерпа всички. Страшен човек си ти, бе. Защо, бе, какво? Тъкмо това се опитам да възстана нея. Че заради таки като тебе, дали им се връзва още, къде пишат само почти положите вестници, разбираш? Защо? Кое, бе? Какво е станало? Що глупости? Какво е станало? Защото са писали по вестница за нея, че тя провалила отбора. Пълни глупости. Слушай ме сега, аз нямам нищо общо с това нещо, но да ти обясня как стоят нещата в бранша. Значи, има хора, които си нямат изобщо представа от тия неща, нито са навлезнали в материята, нито нищо. И понеже трябва все пак нещо да напишат в крайна сметка, понеже няма да вземат един лев иначе. И са някакви такива малумници, разбираш, и бавно развиващи, които пишат тези такива статии за някакви си хора, които само майка им, баща им знаят кои са. Аз ти, аз пръстани. Нищо не постигат с това нещо, разбираш. Давай. Те им дават ти на 20-30 лева. Добре, разбрах. Айде го пусти, не ме слушат. Говориме за хората, за които пишат. Значи аз никаква вина нямам, че Аглика са писали по някакви си вестници, а изобщо аз не знам кой им разрешава на тия хора. Това е изключителен непрофесионализъм. И колко трябва да си закъсал и да си пропаднал да пишеш за някакви си хора, които никой не ги е чувал. Знаеш колко е миличко? Къде ходиш бе, жена? Къде ходя? Разходка бях малко. Нали съм тук? Чакай, че го смотолеви. Къде си била? На разходка бях, какво съм го смотолеви. Ама вие какво забавлявате ли се? Ще ти е разходка. Не съм изпуснала нищо. Дали го давай. Давай, ми ми. Няма да погледни. Аз съм тихо. А, добре. Къде сте сте? Ало! Да видите галочета, на здраве! На здраве! Айде, айде, на здраве! Шивни малко! Ще напиша някоя статика за вас накрая! Колко бизнес мина на 2017 година? Ако Митко разбери, че съм ходила при Сашо и он за така ме отсверил, страшно много ще се ядоса. Мише! Айде, айде, бе, какво си тук, тук стоиш на страни? Е, сега ще дойде само още малко. Всичко наред ли? Да. Коста? Е, ние ще чухме се да им премалко и каза, че се ляга. Е, не всичко е ред. Не е ли рано? Именно, не е ли рано да се ляга. Е, що сте записали, значи ще окей, айде. Ми сега ще ли няма още нещо ми напиши. Е, какво ти напише? Стига. Айде. Ми нещо лека, но ще не знаем. Ей, ако в момента ти избиват някакви изблици на с шефката си, с примолят, що ще ти излее тази чаша. Обещавам ти. Обещавай. Стой да си на маста. И ще чакам малко и я сега. Хора, слушайте сега. Слушайте. Предлагам да измислим заглавие за колко. Айде, го измислим. Свете няма проблеми, бе. Влад мъж, взе последните пари на майка си, за да се обади на любимата си. Много тъпо. Аз ще кажа. Много тъпо. Нов журналист, докато се изкиха и се наква. А другото кошмар журналист беше пребит и паднал в канавката. А, да, бе така вътре. Или млад мъж починал миризмата на краката си в стаята си. Но вие сте гени просто. Това никой няма да си купи дори вестника да разбере. Боже! Май да стига. То се е пише. Очаквам до две години да имаш собствен вестник, моето момче. Наистина, как се тръгнал с тия високи успехи. Колко пием за теб за успеха ти? Айде. Ами ядете ли, пиете ли тук заради мен, а? Давай, давай, почерпи си. Айде. Тихо. Ало. Да. Добре. Да, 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 добре, няма проблем, разбрах. Да. Да. Ай. Това знам, какво разбрам? Които са бай? Сашо, бе. Кучка това. Да сме се били, да сме говорили. Сашо? Да, и много добре ми звучеш. Ще ме върни май на работа. Какво да говорите, бе? Ей,
супер! Ама то супер, ама я ти ми кажи къде беше толкова време. Искам къде да бях, ние ще бяхме разходка и имам после една изненада за теб. Защо после сега искам да знам? Защо трябва да се само двамата? Веднага може да се увреди. Ставай. Искаме купона хора. Айде, приятно. Тук има нещо. Сашо е така да ми звъни, с едно нищо не е станало. Малко ми е съмнително. Ей! Ага. Абе, ти за какво дойде тук да се сдухваш ли? Не, не ми се тъщам. Айде, иди по тътка се повляваме. Еш, какво е готино? Не, не ми се идва. Е, за какво дойде тук сега? Чакаш да не да ти пише? Ами не, то аз вече и не чакам. Тук ви са вариантите. Или спи, или нещо друго прави. Е, какво нещо друго да прави? Какво може да прави? Май, параноята те е яко треснала. Е, не, не искам да изглеждам като някаква параноичка, ама... Е, така ми идва да му звънна и просто го чуя. И ако е сънен, слушай, окей, ама ако не е сънен, то я... Слушай, момиченци, имаш ли мъж, който те обича? Затова или сега му звъниш да го чуеш, или просто се обръщи и заспивай. Ще лягам, да. Айде, ходи при Боби, аз лягам. Ох, ще се побъркам вече. Знам, че Дани ми каза, че си ляга, но нещо отвътре не ми дава мира. Наистина може да е уморена, но чак пък толкова. А и аз като някаква луда през 2 минути си проверявам телефона, да не би да съм си изключила звука или да не съм видяла, че ми е писал. Дани, дами, любов, за теб и мене нощта. Аз съм простиня, ти си дъжда. И плача моето сърце, искай ти да си тук. Създадай ми сме. Ами, Стефания, вашите снимки са отменени. Как така са отменени? Три ми идваха тук да търсата. Значи едва ни спрех. Я ми кажа, какво списал за Николета Лозанова? Някакъв гръцки мобилен оператор, нали? Да. И какво прави в Гръция?